нали? Добре. Тук, Марио, с другия. Давай, опа, бе. Браво, бе. Веднага пред топката, Дани. Алекс, средата гледай, ориентирай се бързо. Дей да спите, Гриша, там нямаш работа, за тебе човек стига. Дигни бързо главата, дай ячка. Давай. Стигай там с дрима. Гриша, искам бързо се ориентираш, бързо дигаш главата, вземаш место, не ми стой с Дани, ясно? Давай, хората. Ай, давай дрибала. Какво става? Имат право да поваждат 3 метра. Айде, влизай, бе. Само на листа. Дай, бе. Дай му, бе. Ето го, Богдан. Дай му, стоп. Чакай, това да го уточним. Не, го не. Съдята, само да го уточним това. Дибал, кой е това 3 метра? Има право да се води колко иска. Това е изискване на организаторите. Имат право до 3 метра и до 3 повеждания. Нямат право да вкарат към вратата. Ако ви устройва, така ми казах. Добре. Край. Богдане, тръгни, бе. Гришка за тебе, 2 крачки. Богдане, натам. Оп, към вратата отиде. Влади, внимавай за дълга топка, Влади, внимаваш ли? Браво, Алекс. Влади, спокойно излизай малко по-напред, казваш, аз играя с топката, ти си вратар, трябва да ти чувам гласа вече. Бате Мите, нали ти го говори това? Преди малко назад. Една крачка назад, тачка. Добре. Внимавай да няма удар тук, Данка, хайде. Да не има удар. Айде, бе, Мари, бе. Спивай сам си, добре. Опитайте се да използвате празното пространство за бъдещето, владея и излиза да излезнем, нали? Богдане, един там на дясно. Богдане. Едно цел от 20, нали? Да, така реши. Ето, Мари. Да, няма удар тук, Дани. Влади, да пуси на пръсти, има тъч, ти влезете. На пръсти, хайде. Готово, ръцете долу, ниски, готов да реагираш. Хайде. Алекс, виж го тук, хайде. Мари, беге, бе. Дани, спусна го. Дай, виж, тръби дримал. Сядай на купето, дай Ангелчо, давай, гори. Алекс до човека, не би вратаря. Дай. Не би вратаря. Айди, давай. Взимай я топката, взимай я, Алекс. Да няма удар, Гриша, бий го. Браво, бе. Давай, излезна. Мари. Край. Гриша, веднага на Ангел. Давай. Гриша, търси пас към Ангел, хайде. Ачо, дай дълбочина, дай разшири терена. Алекс, ела насам. Влади, ще я поискаш ли, чиче? Айде, играй смело с Влади. Може. Не бързай. Него го затвори. Давай, влизай Не сега, бе. бързай, Ячко ти я иска. Вече не ти я иска, Влади. Шутай. Ей, Влади, събуди се, бе. Айде. Дай, прибирай. Дигни погледа малко ми си. Хубав удараче. Имаш и Дани. Давай. Гледай, Алекс. Браво. Влади. Бавно взима движение, бавно реагираш. Дрибъл, няма никой пред тебе. Пас. Нищо, Дани. Айде, бе, по-бързо мислете, бе, деца. Все едно за първи път се събираме. Бързо, давай, моя. Алекс ще прехвърли, има ритъни топки тук. Дай стъпи назад. По-назад стойте малко. Давай. Ето го, Богдан, и тръгвай. Тръгвай. Влади. Дай, Мари, дай. Браво, Алекс. Алекс, Гришка. Това е нещо ново, тук няма правило. Богдан е там, Богдан е. Така че по-назад стойте ритъните топки да минава. Давай. Дай, Ячка, дай да я вкараш. Браво, Ангелчо. Гришко и Алекс, внимавайте ритъните топки тук върват, така че по-назад стойте, а Влади и не крачки по-напред. Къде да излезне, бе? Не. Аз казвам, внимавай. Напред, гледай. Ходи играта, сам си. Айде, Ачо. Браво, Гриша, ама не лягай, а стъпи здраво. Гриша, не лягай, стъпи здраво. Не ти е Алекс виновен. Дани и Ангелчо, малко по-здраво отпреде. Много лесно ви преодоляват там. Земия, изпреварвате всяка Ангелчо. Гришка, не се върти. Не бързай, бе, Дани. Сам си, не бързай, играй с Алекс. Успокой се.
Айде, спокой се, за тебе. Мари, бегай там, Мари, бегай. Марти, грешно го пазиш, трябва да си между него и вратата. Трябва да си между него и вратата. Дани бързо пред топката, Гриша стъпи. Айде, Влади, пусни и към Ангел дълга. Ангел, избягай, Ангел, Айде, бе! избягай. Абе, се Добре, ей, Ангел! Гришка, бавен, спокойно. Влади, можеш, широко. Можеш. Давай, Имай Сашо, решение, играй. сам не се Давай, колебай. абе, влизай на вратаря, бе. Ето ти го, Алекс. Дай, Ангел. Там. Дай сам бутай. Сам бутай и завършвай, Алекс. Браво. Ачо, има много пространство от гърба, бе. Тръгни на спринта ти я даде, бе. Айде бързо отстъпи назад, Алекс. Бързо. По-назад ще ви прехвърли. Няма да е тук. По-назад ще ви прехвърли. Ангеле, по-назад ще прехвърли. Давай, Мари, давай, Гриша, бе. казах ти назад, стой, бе. Ей, Дани и Ангел, не виждате ли, че е ритък? По-назад стойте. Тук ела, бързо. Айде, ето ти го. Дай, Дани, тръгни, Ангел. Дай, Ангел. Влади, много се полетва. Гриш ще изпълнява. Гледай, Алекс, тръгни. Айде, бе. Казах Грища да изпълнява, бе. Дани, слушаш ли ме? Играй. Слушаш ли ме? Ето го, Алекс. Не бързай. Спокойно играй. Земя, 3 на 2, ето Мари. Сам си. Дай земя, Дани, земя смело. Не се путай с него, го изпревари. Там. Алекс! Гриша, не отивай там да пиеш, бе. Стой си до човека. Дани, айде малко. Втори път един и същи гол ти вкарват. Стой си до човека в зоната. Защо отиваш ти да пиеш като Ангел и Дани там? Айде, Богдане. Дай му. Дълга на Дани, тръгни Дани. Земя. Сене, дай си Дай, Дани, тръгни. Назад. Ачо, просто пространство гони, бе, си спас напред в дълбочина, бе. Отстъпи назад, Ачка. Дритът я сека дълга напред, бе. Разбрахте ли, бе? Ето го. Няма да я даде там. Сам, бе. Едно. Дай, Ачо, дай да стигня. Излез всички. Стойчо, там. Иго, към нашата врата. Мариус. Браво, Вади, не бързай. Спокойно. Алекс, тръгни. От гърба му. Пусни си я долу, я буди, бе. Нека те пие. Така. Тръгвай, Трино, и гледай. Не прибързвай, бе, Гришка. 20 метра пред теб, успокой се. Не ми кимай само. Спокойно играй. Влади, ние като да се Ачо, Рита цека топка напред, отстъпи назад, бе, момче. Отстъпи назад, не си я подават там. Не го ли разбра, 10 я отпият. Дани, айде! Пред топката. Сам си. Алекс, не може да ти е с гърба сам. Алекс, Дани. Ей, град дълга топка, стъпи назад. Ще излезне. Град. Дани, ела! Дани, ела при мене, бе! Ето ти го, Дани! Давай. Богдан, айде, давай. Браво, бе. Дани, хайде, бе, Добре, малко по-сериозно, бе. Сен имаш. Не. Ето го Богдан, де. Нямаш го там. Стояне, ела! Стоян! Тръгни, Богдане, тръгни. Давай, такова, бе. Дай, Дани! Дай я. Дай сам! Мария. Сене, когато си последно
Браво, Аче. Санка, браво. Отиди да почиваш малко. Стига се. Не губи Шаритне, изчакай. Стъпи назад. Средата влез. Дай на себе! Вземи я. Сам си! Внимателно. Абе, Влади! пошли бе! Добре, Владе, спокойно, спокойно. Алекс веднага широко. Влади, пусни си, а нека те атакува. Пусни си, Влади, пусни си. Абе! Диви, Алекс, няма Дай, да дай, не дай, бързай, дай. не бързай. Давай бе! Дай му я! Дай му я, бе! Дай. Влади, много бавно мислиш, бавно взимаш решения. Играй. Сам си не бързай. Алекс, тръгни, Ангел, тръгни. Влади, ритнеш дълга, бе. Мари, дай му на празна врата, бе! Вземи, зависи много. Не играй с Влади, дай му малко въздух. Алекс, тръгни, Алекс, зад гърба му да не те види. Сега вече може с Влади. Дай, затвори него Искай и я. го би, бе! Би врата, не Искай бе, я! Влади, ще те изпада и ще паза аз. Ти си шут! Хайде, бой, бе! Ай, сериозно, бе. Играй. Ритния към Ангел, една да излезе дълга. Айде, Ангеле, набягай. Тичи бе. назад! Ангеле, Тичи сам назад! си. Ето Сам излез, си, бе! не бързай. Приберете се другите, бе! Браво, Ангелко. Искам да продължавам да играя с така! Ти между тях, ама тъй като... Всеки мач! Вижка, бий го. Ая. Здраве, Марис, бе! Дай, Стояне, да няма губиш там. Абе, Стояне, не. не бързай. Ето ти го, Алекс, с лице. Не бързай. Не бързай, Алекс. Дай я! Ачко, гони. Сам си! Не бързай. Сам си. Вижка, не прибързай, чере. Марис, тръгвай! Пак ще я вкара от твоята зона. Гриша. Браво! Браво! Гриша! Браво! Стигай! Не прибързай с паса. Хайде. Стоянче, играй. Дай си, бе. Абе, Играй, дай си, Алекс, бе. гърбът ти, чере. Алекс, гърба, Влади, дигай погледа. Влади, дигай погледа. Вижте, чере. Ачко, ако излитаме напред, веднага Атакувайте! Веднага си! Атакувайте! Дай я! Няма удар. Емия. Дай я! Добре! Дай, Ангел! Надбягам го, дай го! Българ, отвори, Българ! Алекс, ще вземеш. Дай се, бе! Не те надбягам. Браво! Дай дрибала. Мари, Искам да видя. Газа! Не бързай, Давай, не давай, бързай, Българ, дрибал, не бързай. Браво, дай му. Айде, не! Дай сам! Имаш го! Имаш го! Влади, излизай! Вижка! Вижка! Топка в празник. Върни се. Айде, Ангел! Айде, Ангел! Давай, давай, Българ, ела, Българ! Запази я! Запази я! Ето я, Запази я! айде, иди. Браво! Вземи я, да няма удар! Беснал, браво! Бързо, бързо, Българ, Пред айде! топката, Ангеле, пред топката. Ето го, де, ето ги Да, няма двамата се са, де! гледа. Снима я, Стояне, дрибал! Дай! Дай, Стояне! Айде, бе! Дай, Стояне, браво! Фал! Алекс изпълнява. Хубав удар във вратата, Алекс. Бегай да атакуваш вратаря. Там, стига! Стегни кръка. Стара, идете на Алекс, ще искам да стегнеш кръчето. Да стегнеш кръчето и хубав удар. Просто цели вратата, Алекс. Море ли? Чул сигнал и... Чакай. Слава ли? Да, не те прехвърля. Остави да Ангелчо, гледай топката, вечишка. Пред топката застави, Ячо. Пред топката застави. Да, може. Христо, ела. Дай, Стояне, да вкараш. Хубав удар, Стояне. Браво. Ще ви прехвърли. Не го бий там, Гриша. Стояне, бий го ти. Ангел, ти го биеш. Браво, айде, Българе! Не може така да минава. Ела, Стояне.
Не бързай! Кристияно отдясно! Кристияно отдясно! Алекс! Тръгвай, Алекс! Тръгвай! Бързо! Вече не. Върни се! Дай, Гриша! Айде бе, води бе! Айде бе! Дай, Ячо, гледай! Гледай, Ячо, бавен си! Браво! Ще я вкараш! Супер! Браво, момчета! Гриша! Оп, да тръгва другия! Браво! Супер! Айде пред топката, давай! Залагай там! Играй! Дай, Гриша, ти! Влади, внимавай, остави я! Играй вече! Влади! Ти си човек, който да каже оставия и изпълни тази топка! Не ми треби там само! Играй, играй! Ето ги де! Ама айде двамата, айде! Айде, че няма време, бе! Дай, Крисо, бей го! Дай, Крисо, само да прави! Ставай, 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 ставай! Играй! Ставай, вземи я! Не губи вратаря! Сине, бързка, бе! Сине изпълня! Двамата там, Марти, там, Марти! Не бързай, не бързай, още! Нямаш право да вкарваш гол! Бързо, бързо, ето ги двамата! Върни, отстъпи назад! Ето го това! Крисо, би го! Крисо, би го! Хайде бе, Крисо! Крисо, не ти! Крисо, настигни го! Крисо, настигни го! Дрибъл! Сам! Сам играй! Сам играй! Сам играй! Добре, добре! Гришка! Добре! Гришка! Ставай, стига, бе! Гришка! Бързо! Не те е бутнал, няма фал никакъв! Отстъпи! Кристияне! Отстъпете с Ангел! Отстъпи! Вземи я, Кристи! Сам си, Гриша! Не бий ти! Христо, сам! Браво, Ангел, да я вкараш бързо! Към вратата и удар! Левачката да видя! Левачка! Ето го, Алекс, лице! Левачка! Пробай я! Браво! Христо, удар левачка! Браво! Коки, ела! Хачка, ела да победиш! По-спокойно отзад, по-концентрирано. Гришка да играй хубав пас! Вече не! Вече не! Алекс, иди вътре, иди! Дай, Коко, дай! Коко, дай! Преодолей го. Остани отзад, остани отзад. Не бързай с удара! Не бързай с удара, Гришка, може да си я поведеш чедо. Не бързай, колко оставя на Алекс. Оставя на Алекс и търси място. Търси място, може да си пак на Алекс. Ама Гришка, не бързай. Давай, Марти, аре бе! Бий го! Давай, по тебе! Алекс, дрибала, Алекс, дрибала! Браво! Еди, не са Юрка напред, еди! Добре, Янчо. Поведи си я и не бързай! Пробай я! Марти, айде де! Браво, Гришка! Добре, Гришка, супер беше! Смело играй с тигъра, браво! Айде прибери Крисо пред топката, Калянчо отстъпи! Тъчи мали, аутли, кой е? Отстъпи назад, хайде! Отстъпи назад! Алекс, отстъпи назад! Ето ти я сам си, владей си я! Спокойно, Алекс, ти самичък! Широко веднага! Не бързай! Гледай! Не бързай! Добре, не бързай! До главата горе! Браво! Айде, Коке! Би го! Дай, Коке! Да не минава между тебе топката. Гришка да не я обадява. Добре, сам си! Дай, Коки! Крисо земя! Сам си, Гришката! Добре, не бързай! Не бързаш! Още! Браво, Гришка! Сега към Алекс веднага! Веднага към Алекс! Отлично! Алекс, не бързи, бе! Алекс, ще не прибързите, бе! Дечица, бе! Стопката играйте! Не губи! Отстъпи леко назад. Дай, Крисо! Сам, удар! Добре, може да я пробваш, тая ти е добра, имаш силен удар, показвал си, можеш. Ай, Мелиса! Каляне има аут, махни се оттам, отстъпи, Алекс отстъпи, Кристияно отстъпи, назад още.
Бий го вече да няма дълга топка. Алекс, взимай я топка, първа топка ти. Браво. Отстъпи назад, тъчи, има Коки пред топката. Още отстъпи назад. Трисо зад гърба, внимавай човека. Калоян е две крачки назад да може да изпълни детето. Грише да не минава. Къса с Влади може. Добре, дрибъл. Решавай. Далече е за удар. Далече. Колко изпълнява Ягов, хайде. Изпълнява Ягов. Дани! Там работа нямате. На пейка да се веднага. Калоян е така, ще ритнеш конуса. Пред него, малко тя, пред него. Пред него, айде, няма повече. Пред него, Алекс, влезе зад гърба на момичето. Айде, хубав удар. Браво, Алекс. Само с вътрешен леко сложи, ще вкараш. Браво. Прибери, обаче сега отзад. Бързо, прибери. Коки, там каква работа сега, че вършиш, ми кажи като и малко други отбор. Още отстъпи. Дай Кристиана да няма дълъг пас. Сам си Коки удар да има. Иска сам си настрани към Алекс веднага. Давай Алекс дрибала и не бързай с удара. Преодолей човек. Играй! Добре, веднага! Кристияне! Отбрани! Дай, играй. Бено! Судя, коя минута е? 23. Остава една. Браво! Алекс, би го, Коки, няма право сръчички там да играе. Би го, чакай, стъпи назад. Сега вече може. Сам си, дрибъл. Дрей Калоянче, хубава топка му дай. Браво. Влези навътре и завършвай, Коки. Навътре влизай, навътре. Гришко, изпълнявай си го ти. Хубав удар. Стегни крачето. Да не е хлабаво. Криси, тръгни покрай стената. Алекс, остани за отбита топка. Твърде височина даваш. Много е близко разстоянието, плътен хубав удар. Поздравете другите да писат.